Здравейте, приятели! Ние сме Language Nest. Ходили ли сте в старата столица на Китай, Сиян? Не. А планирате ли да отидете? Спокойно, аз ще ви помогна и ще ви покажа най-яките места. Нека да започнем. Първо, теракотената армия. Над 8000 войници. И всеки изглежда различно. Представете си, истинска армия, която пази императора от преди повече от 2000 години. След това разходка по древната градска стена. Можеш дори да караш колело върху историята. А вечер отиваш в мюсюлманския квартал. Улична храна, светлини и невероятна атмосфера. И не пропускай модерния Сиян. Светлини, шоута, хора облечени с дрехи от историята на Китай, наречени ханфу. Нощта е като една приказка от историята на този древен град, където тя оживява и се съчетава с модерния сегашен свят. И разбира се, пагодата. Място изпълнено с история и култура. И едно от най-красивите вечерни шоута. Ако искаш да се подготвиш за Китай И да говориш езика още преди да стигнеш там, ела при нас в Language Nest. Последвай ни в социалните мрежи и посети нашия сайт. Нека започнем твоето пътешествие в китайския език заедно!